не се чувствам европейка, защото в България има расизъм и докато в другите държави няма го това нещо и по-свободно и те приемат да работиш, а в България не. Бих посъветвал управляващите в Европейския съюз да обърнат внимание на пенсионерите, защото в едни са високи пенсиите и могат да си покрият нуждите, докато в други, включително и нашата държава, са много ниски пенсиите и не могат да си покрият нуждите за лекарства, за храна и тем подобни. Бих се радвала, ако се обърне внимание на тези неща за пенсионерите.